Летим над река Марица, една от 27-те хиляди натура зони в Европа. Някога реката е пресичала Великата българска гора – Магна Силва Булгарика. По пътеписите на средновековните пътешественици съдим за нейните огромни размери и минало величие. Тази гъста равнинна гора се е простирала на територията на цялата горно-тракийска низина, на площ от 6 до 10 000 квадратни километра. От уникалната екосистема днес са оцелели една тънка огърлица с перли от малки речни острови и отделни оазиси с 1000 пъти по-малка обща площ – едва 60 квадратни километра. Това, което виждате, е типичната гледка не само у нас, но и в цяла Европа. Дори не само в Европа, а в 70% от земната суша. Природата е грубо изтласкана от земеделието и урбанизацията в тънки нишки около реките, малки оазиси и в високите планини. Тези уязвими природни територии изграждат европейската мрежа Натура 2000, част от която са и националните и природни паркове. Образно казано, можем да си представим Натура 2000 като общоевропейска екологична карта на дивата природа. Тя не само обозначава защитените зони, но и ги пази от унищожение чрез законовите си механизми и се грижи за тяхното възстановяване, когато естественият им баланс е нарушен. Натура 2000 е приета като задължителна за целия Европейски съюз нормативна база чрез въвеждането на две основни директиви – за опазването на естествените местообитания, флора и фауна и за опазването на дивите птици. По този начин защитата на природата е изведена над рамките на националните законодателства, което помага да се утвърдят правила еднакви за всички и да се тушират рисковете от корпоративен натиск. България също приема тези общоевропейски правила и на база на тях създава Българския закон за защита на биологичното разнообразие. Една от неговите най-важни цели е изграждането на национална екологична мрежа, част от европейската такава. Късчетата природа, които ще ви покажем в следващите минути от този филм, са част именно от националната екологична мрежа на България. Може да се каже, че те изпълняват ролята на оазиси на дивия свят. Но оазиси, изправени пред ежедневни предизвикателства за своето оцеляване. И е важно да знаем по какъв начин можем да им помогнем да продължат да съществуват или най-малкото да не им вредим. Защото ако и лекомислено допуснем и тези последни хранилища на биоразнообразието да бъдат унищожени, последиците от това ще бъдат необратими. Както за дивата природа, така и за нас, хората. Една от причините за разнообразието на българската природа е, че тук, на сравнително малка площ, могат да бъдат наблюдавани много различни като характеристика географски и природни области. Именно такава специфична област е горно-тракийската низина, която в ежедневния език по-често наричаме просто Тракия. Тази обширна територия, разположена между Родопите и Средна гора, е най-голямата българска низина. Поделя се на две големи подобласти – Западна горно-тракийска низина, наричана още Пловдивско-Пазарджишко поле, и Източна Тракия, известна и като Старозагорско поле. А разделител между тях са Чирпанските възвишения. Климатът на низината е определен като преходно-континентален, но в пределите й често се наблюдават и елементи на субсредиземноморския климат.
по някой път се срещат различни животни или растения, които са типични за Средиземноморието. Други в горно-тракийската низина пък са типични видове за субсредиземноморския климат, а пък има и видове, които са от преходно-континенталния климат и именно заради това водосборният басейн на река Марица е изключително важен, а и същевременно съчетава различни видове от двата климата. Не случайно горно-тракийската низина е известна и с името Маричина. През нейната територия преминава средното течение на река Марица, която води началото си от едноименните езера в Рила планина. В горното си течение реката се спуска бързо и стръмно, но навлизайки в низината постепенно забавя ход, а водите й започват да образуват по пътя си меандри, разливи, странични ръкави и множество острови. Прекосявайки низината, Марица приема няколко стотин по-големи и по-малки притоци, което я прави българската река с най-голям водосборен басейн. Сред притоците на Марица е и Тунджа, която представлява близо 16% от общия водосбор на Марица, независимо, че се влива в нея извън пределите на България. И ето как, със своята мрежа от притоци, Марица, тази най-значима от българските равнинни реки, определя до голяма степен микроклимата, фауната и флората на местата, през които преминава. Река Марица е с най-обширен водосборен басейн в цялата страна и често пъти е наричана важен биокоридор, който се използва от птиците за хранене, както и за намиране на места за гнездене. Поречието на Марица и малките водни басейни в близост до него приютяват огромно птиче разнообразие. Като малкия корморан, големия гмурец, множество различни чапли, като малката чапла, голямата бяла чапла, гривестата чапла или пък други като зеленоглавите патици. Огромно разнообразие. Ето защо всъщност река Марица е включена в екологичната мрежа Натура 2000. В България са обявени 120 защитени зони по директивата за птиците и 234 защитени зони по директивата за местообитанията на екологичната мрежа Натура 2000. Сумарно 34,5% от площта на страната ни е под закрилата на Европейската екологична мрежа. Факт, достатъчен да ни ориентира колко важно е опазването на българската природа не само за нас, но и за целия стар континент. А значимостта на Марица като важен биокоридор е подчертано чрез обособяване на няколко натура зони по поречието й. Защитена зона река Марица обхваща поречието на реката от област Пазарджик до област Хасково и всъщност е важен биокоридор, който свързва и другите защитени зони от екологичната мрежа Натура 2000. Защитена зона река Марица е обявена по директивата за местообитанията, които предоставят убежище и храна за много защитени видове. Като лалугира, видрата, блатната костенурка, много от видовете, дори като ендемичните маришка мряна или пък защитените видове птици, като бял черен щъркил, ливаден блатар или земеродно рибарче, всички те са много ценни за природата на България. Ето защо те са включени и техните местообитания в защитената зона река Марица. Други от защитените зони по поречието на Марица са обявени по директивата за птиците. Някои от тях са рибарници Звъничево, които се намират в района на пазарджишкото село Звъничево. Това са десетина водни обекта, които през зимата и през лятото предоставят оптимални условия както за водолюбивите птици през зимата, така и за гнездящите видове през лятото. Също така защитена зона Марица Пловдив е обявена по директивата за птиците. Дори в самия град хората в града могат да наблюдават защитени видове като фиш или зеленоглави патици, различни водолюбиви птици като голям гмурец, малък гмурец, земеродно рибарче. Друга защитена зона е река Марица Първомай, която е в района на Първомай и е важна заради защитените видове чапови птици, както щъркели, черен щъркел, бял щъркел, различни видове корморан, като малък, голям корморан.
Поречията на реките са изключително важна част от влажните зони. С това понятие обозначаваме екосистемите, в които водата е основен фактор за развитието и баланса на съответното местообитание и свързаните с него растения и животни. Влажните зони могат да бъдат естествени, изкуствени, временни или постоянни, сладководни или солени, със статична или течаща вода, но белегът, който определя дали дадена територия е влажна зона или не, е наличието на вода, покриваща почвата или присъстваща в повърхностния й слой през цялата година или през определени сезони. За жалост, през последните 100 години влажните зони на територията на България са намалели над 20 пъти, като най-сериозно засегнати са тези в горно-тракийската низина, наред с влажните зони по Дунав и в Софийското поле. Основна причина за методичното им унищожаване е погрешното убеждение, че те не носят икономически ползи, а са развъдници най-вече на болести и вредни насекоми. Истината за ползите от естествените влажни зони обаче е точно на противоположния на това убеждение полюс. Те не само предоставят местообитания на редки видове, но и имат важна роля в кръговрата на водата. В тях, освен това, се натрупват големи количества въглерод, което ги прави ценни за предотвратяване на промените в климата. Ето защо тяхното опазване е с особено висок приоритет. Реките и другите влажни зони, като блата, язовири и други водни обекти, действат като гъба при настъпващите климатични промени. Един вид, когато има големи засушавания, влажните зони са събрали достатъчно водни ресурси, за да могат да се използват за напояване в селското стопанство или при други случаи, а от друга страна, когато има големи наводнения, те могат да приемат огромно количество вода и по този начин да защитят населените места. Може да се каже, че реките са кръвоносните съдове, които подхранват голяма част от влажните зони със своите надземни и подпочвени води. За жалост, днес повечето големи реки в света са изложени на редица заплахи, които нарушават естествените им функции, застрашават биоразнообразието в тях и около тях и често пъти променят облика им драстично. Марица също не е изключение от тази тревожна тенденция, като най-сериозните заплахи, на които са изложени водите й, са замърсяванията с органични химически вещества и битови отпадъци, а много от екосистемите по поречието й страдат от незаконна сеч, бракониерства и допълнителни нежелани промени вследствие на изкуствените корекции по реката. Изброяването на заплахите пред реките и другите влажни зони обаче само по себе си не е достатъчно, ако не се съчетае с природозащитни действия, чрез които да се търсят решения за съществуващите проблеми. За част от тези действия ще се постараем да ви разкажем в следващите минути от нашия филм. С помощта на екипа на Зелени Балкани и техни съмишленици ни предстои обиколка из някои от най-значимите влажни зони на горно-тракийската низина. Между тях има точки с високо орнитологично значение, резервати и защитени местности, новообразувани и отмиращи местообитания, както и такива, които в борбата си за оцеляване търпят промени. Ще видим и последните останки от някогашната велика българска гора – Магна Силва Булгарика, чиято тъжна гледка напомня, че с всяко наше действие днес пишем сценария на нашето утре. Започваме разходката си от пределите на град Пловдив. Районът носи името защитена местност Нощувка на Малък Корморан и има за цел да опази местата на струпване на световно застрашения вид по време на неговото зимуване и миграция. Тук е остров Адата, където през последните години можем да наблюдаваме стотици индивиди малък корморан, които прекарват зимата в този район. През последните 2 години това е място, където се струпват малките корморани, като нощувката, която е на 6 км и защитената територия, посока Пазарджик, е изместена вече в рамките на града. Малкият корморан е сравнително дребна рибоядна птица, приспособена към влажните зони – морета, язовири, реки и езера. Размножава се само на Балканския полуостров, предимно по делтата на Дунав.
През зимните месеци броят на вида в България се увеличава значително, като птиците се струпват на големи ята по поречията на незамръзващите реки и по плитките водоеми. Концентрация на голям брой зимуващи корморани у нас можем да наблюдаваме в бургаските влажни зони и по поречието на Марица. Малкият корморан е включен в списъка на Световния съюз за опазване на природата и освен това е включен и като застрашен в Червената книга на Република България. През зимата струпването на вида тук по поречието на река Марица се явява най-голямото за цяла Южна България, горно-тракийската низина, като през последните години средната численост на зимуващите индивиди наброява около 3000, но са отчитани и числености от над 6000 индивида. Характерно за вида е, че през деня се разпръсва на малки групички, като се храни на различни водоеми в реката, а при вечер се струпват на дървета по бреговете на реката, където всъщност образуват тези нощувки, така наречени нощувки. И по този начин видът е уязвим, тъй като десетки индивиди заемат едно дърво или няколко дървета. Едно от народните имена, с които е известен малкият корморан заради тъмното му оперение, е малък карабатак или дяволица. И днес видът продължава да се свързва с редица предразсъдъци и неверни представи. Малкият корморан е един от видовете, които страдат от човешките предразсъдъци, както и от липсата на информираност, тъй като видът се храни с риба и много често се бърка и с големия корморан, който е много сходен на външен вид. Освен това се смята, че малкият корморан изяжда очите на големите риби, което всъщност не е така. Малкият корморан се храни основно с плевелна и дребна риба, тъй като видът е и малък, по размери не може да изяжда огромни количества риба, както се твърди, че се храни на ден с по 4-5 кг риба. Предразсъдъците, свързани с кормораните, не само им приписват лоша слава, но и излагат защитения малък корморан на редици опасности, включително и набези от бракониери. Като индивиди биват отстреляни, било то за това, че не са разпознати от другия вид, който е по-разпространен. И по този начин малкият корморан е принуден да търси по-спокойно място за зимните струпвания. Именно поради незаслужения си имидж на вредител, видът е избран като целеви за опазване в България. Зимни струпвания на малки корморани могат да бъдат видени не само в сърцето на Пловдив, но и в други части на страната. Както вече стана дума, някои от тях се установяват за зимата в бургаските влажни зони. Други избират за зимните си струпвания изкуствено изградените по притоците на Марица водоеми, ползвани за добив на енергия или охлаждане. Именно спецификата на тези водоеми ги прави притегателни за гнездене или зимуване на много водолюбиви птици, както местни видове, така и далечни мигранти. Между тях, освен малките корморани, са също и пеликани, бели и черни щъркели, белочели и червеногуши гъски и много други. Ето защо от Пловдивския остров Адата се местим на изток, към другата подобласт на горно-тракийската низина – Старозагорското поле. Тук, на около 50 км югоизточно от Стара Загора, се намират две други важни за водолюбивите птици влажни зони – язовирите Розов кладенец и Овчарица. В този район на Тракия се намира равното Старозагорско поле, напоявано от река Съзлийка и няколко от най-големите й притоци, като например река Овчарица, река Соколчица, Блатница и още няколко по-малки притоци. Тъй като наклона на терена е много малък и течението на реките е много слабо, в по-далечното минало всички населени места са били в близост до заблатявания и до широки завои на реките, които са задържали огромно количество влага. Всичко това е привличало голяма част от водолюбивите птици, които са зимували и гнездели в този район на Тракия. През 60-те и 70-те години на 20 век обаче започва пресушаване на блатата и вкарване на реките за диги, което влияе неблагоприятно върху птичата фауна в района. За късмет на птиците, едновременно с това пресушаване на блатата, започва и строеж на микроязовири, както и строежа на два от най-големите язовири в Тракия,
Овчарица и розов кладенец, които са свързани с новия за района отрасъла енергетиката. Новообразуваните изкуствени влажни зони са привлекли съвсем естествено огромна част от старото биоразнообразие, а също и нови видове, тъй като те са характерни с това, че са незамръзващи язовири и през зимата, през най-студените месеци, особено в по-далечните години, когато наистина имаше зими, тук пристигаха за почивка и зимуване огромна част от птиците, които мигрират от части на Северна Европа и Азия. Орнитологичната значимост на розов кладенец и овчарица е причината още през 2006 година, с началото на изграждането на мрежата Натура 2000 в България, и двата язовира да получат статут на защитени зони по директивата за птиците, а през 2008 да бъдат обявени и за защитени зони по Закона за биологичното разнообразие, с заповеди на министъра на околната среда и водите. През целия прелетен сезон, т.е. от началото на септември до края на октомври-ноември, тук се струпват над 90 вида птици, като една част от тях са характерни за района, но може би половината от тях са мигранти от по-далечния север и всъщност са ценни видове птици, които рядко могат да се видят в България. С разгара на зимата в района на овчарица и розов кладенец се установяват над 115 вида птици. Тогава тук могат да се наблюдават изтрупвания на изключително редкия кадроглав пеликан. Общата му численост в Европа се изчислява на около 2 до 4 хиляди птици, като през някои по-тежки зими тук се събира около 1/3 до половината от тази популация. Подобни цифри могат да се дадат и за малкия корморан, който се оценява на световен мащаб числеността му на около 40 000 екземпляра, като почти 90% от популацията му зимува в България и около 1/3 от тези, които зимуват в България, зимуват точно на този язовир. Освен тези два редки вида, на розов кладенец и овчарица зимуват също големи белочели и червеногуши гъски, някои редки видове патици, както и хищни птици, като сокола скитник, морски орел и орела рибар. Допълнителна значимост на язовирите като природозащитни убежища придават също и огромните зимни струпвания на някои широко разпространени у нас видове. Например, зеленоглавата патица се среща всяка зима тук в числеността между 2 и 4 хиляди екземпляра. Заедно с нея и други често срещани видове патици, като например зимното бърне, сивата патица, някои видове потапници. Но въпреки че са притегателни за огромен брой птици, защитените зони на язовирите остават уязвими на различни заплахи. Това са разораването на ливарите и пасищите в района, изтичането на старите дървета, които премахват възможностите за едрите птици да загнездват, а също и шума и замърсяването от големите промишлени комплекси в района. И едновременно с това парадоксът е, че точно тези промишлени комплекси създават възможност за богато биоразнообразие на язовир Овчарица. Именно по-високата температура на водата и богатата хранителна база, която се получава от това, е предпоставка за събиране на огромен брой птици през зимата. Във връзка с заплахите за защитена зона язовир Овчарица, през 2016 година с заповед на министъра на околната среда и водите е въведен в изпълнение план за нейното управление. Целта му е да се установят видовете, срещани в защитената зона, и да се прецени до каква степен човешките дейности в района застрашават биоразнообразието. Въз основа на направените анализи се набелязват комплекс от мерки, които да подпомогнат опазването на природозащитното състояние на видовете, като едновременно с това се въвеждат и забрани. С тези забрани се цели не само опазването на видовете, но и до голяма степен подпомагане на местния бизнес, така че мерките и забраните да не влияят върху свободната икономическа инициатива. Докато планът за управление на защитена зона язовир Овчарица търси баланс между приоритетите на природозащитата, опазването на редките птици, зимуващи тук, и стопанските интереси, свързани с промишлените комплекси в района, то следващата защитена територия, към която се отправяме, подлежи на значително по-строг режим на управление. Това не е очудващо, тъй като тя е със статут на резерват. Насочваме се към едно от най-ценните природни места по река Тунджа, хранилище на богато биоразнообразие и важна част от националната екологична мрежа – резерват Долна Топчия
в непосредствена близост до град Елхово. Резерватите са едни от най-строгите категории на защита на българската природа, като в строгите резервати, какъвто е, например, резерват Горна Топчия, са забранени абсолютно всякакви дейности и местообитанията се оставят на естествените природни процеси. За разлика от тях, поддържаните резервати, в какъвто се намираме в момента, позволяват единствено дейности на човека, които са поддържащи и съхраняват доброто състояние на природните местообитания и на редките видове, за които са обявени. Конкретно резерват Долна Топчия е обявен през 1960 година за опазване на колхидския фазан, но това, което е най-ценното тук, е старата лунгозна, т.е. заливна гора, която може да видите навсякъде около мен, с характерната за нея овивна лианна растителност. Тук има много видове лиани, като дивата лоза, като повета, като скрипката, като гърбача, които предават този уникален и изключително красив вид на лунгозната гора. Крайречните гори, наричани още лунгозни или заливни, са едно от безценните богатства на българската природа. За съжаление също и едно от богатствата, силно накърнени от човешката дейност през последното столетие. В наши дни голяма част от някогашните естествени заливни гори вече не съществуват. Било заради настъпващи промени в първоначалния видов състав, изсичания, корекции на речните корита, водещи до отмирането им, или пък по други причини. Но е безспорен факт, че запазените части от тях буквално представляват оазиси за обитателите на дивия свят. Още любопитна информация за тези удивителни природни съобщества имаме възможност да научим от специалиста по ботаника Стоян Георгиев. За първи път лунгозните гори са описани от българските ботаници Борис Стефанов и Николай Стоянов, като името лунгоз идва от Беломорска Тракия. Тогава е била част от територията на България и първите лунгозни гори всъщност са описани в Беломорска Тракия. Впоследствие подобни гори биват описани също по българското Черноморие, както и по поречията на Тунджа и Марица. За тях е характерна добре развитата етажност на дърветата, които ги съставят, както и овивните растения, между които скрипка, брей, повед, гърбач. Зад мене се вижда скрипката, която е типичен представител на тези лияни. Това е дървесна бодлива лияна, която се среща по българските заливни гори. Дървесният етаж е съставен най-вече от ясен, върби и тополи, които са в близост до речното корито, бряст. В храстовия етаж се срещат още хмел, глок, различни видове от род роза, шипките. По поречието на Тунджа и Марица се срещат също над 500 вида висши растения, чието местообитание са заливните гори. Но те са застрашени от навлизането на инвазивни видове, които ги изместват от екологичните им ниши. Това са аморфа, айланд или известен още като див орех. Борбата с тях е много трудна и изисква доста човешки ресурс, но ако се оставят да навлизат в естествените екосистеми, те ще ги променят. Оттам ще се промени видовия състав на растителността, на животните, които се срещат в тях и всъщност ще загубим нашата девствена природа. Още за характерните особености на заливните гори, както и за заплахите, които променят характерния им вид или излагат на риск естественото им съществуване, ни предлага разказа на Цветан Златанов, изследовател в Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания при БАН. Намираме се в крайречна галерия, образувана от върби, черна топола и елша. Това са така различни гори, различни от много аспекти. Те много бързо се самовъзстановяват, но не винаги нещата са безоблачни в това отношение, тъй като поради
залесяванията по реките с черна топола, така наречената хибридна топола. Тя се кръстосва с нашата естествена черна топола и по този начин се замърсява произхода на нашата естествена черна топола. И дори ново формирани галерии, те са много често от частично изкуствен произход. Друг проблем е нарушаването на хидрологичния режим, предизвикано от изкуствени корекции на реките. Но много често построяването на диги покрай дори и неголеми реки като Тунджа нарушава хидрологичния режим в териториите около реките, където е разположена тази крайречна растителност. И това води до промяна на тази растителност като видосъстав, като чисто като структура на тези съобщества. Когато построяваме диги и изсичаме крайречната растителност, това увеличава до голяма степен кинетичната енергия на водата и водата подкопава бреговете, удълбочава се коритото, понякога изцяло се унищожава растителността и когато се подкопае нивото на подпочвените води на мястото, където тече реката, това автоматически довежда и до намаляне на подпочвените води в околните територии. Забравят се основни правила. Такова е оставен на така наречените ретензионни обеми. Това са участъци около коритото, където когато придойде силната вода, реката може да се разлее, да се успокои, да се отложат инертните материали и реката да не влиза с такава сила в населените места. Ние се опитваме да регулираме тази система насилствено, като игнорираме естествените механизми. И както казват възрастните хора по тези места, глупава вода няма. И когато ние се опитаме да я насочим в канали, да унищожим крайречната растителност, да прочистим речното корито, на практика това води до нови проблеми и би трябвало, по моето скромно мнение, генерално да сменим политиката си в отношението към крайречните гори. Според събеседника ни, река Тунджа все пак е една от най-запазените като крайречна растителност в България. Това е една от малкото реки, където все още има запазени единични екземпляри от черна топола, които са на близо 100 години, което за този дървесен вид е пределна възраст и подобни индивиди биха били прекрасен източник за събиране на генетичен материал и за формиране на нови гори. Тези гори се събуждат първи през пролета, дават ни цвят, живот, радост и са прекрасно място за отдих и туризъм, освен всичко останало. Река Тунджа сама по себе си е цял един свят, който препоръчва всеки да види, да обикне и да опознае. Защитена зона река Тунджа 2 съхранява именно тази уникална лонгозна гора и целият комплекс от природни местообитания и редки видове, които са характерни за поречието на реката. Тук се срещат много видове птици, като например една от малкото колонии на сиви чапли в страната, както и много видове бозайници, прилипи и други животни, земноводни, влечуги. Тук се срещат и много редки растителни видове, каквито са например стребърниевата ведрица и елвезиевото кокиче, както и характерното за този тип гори лечебно растение, а именно блатното кокиче. Красивото и рядко срещано блатно кокиче е многогодишно луковично растение, което цъфти през пролетта, като цветовете му излъчват силна, приятна миризма. Но самото растение е отровно заради съдържащите се в него алкалоиди. В същото време то е високо ценена фармацевтична суровина. Блатното кокиче е лечебно растение, като от цветовете му се добива алкалоида галантамин, който се използва в фармацевтиката за производството на лекарството нивалин, което намира употреба в лечението на полиомиелит. България е сред малкото места по света, където има естествени находища на растението, като добивът за фармацевтични цели от естествените находища е забранен.
Видът е включен в Червената книга на България като рядък, а в Закона за биологичното разнообразие под режим на опазване и регулирано ползване. Блатното кукиче се среща в влажни ливади, мочурища и крайречни гори, каквато е гората тук в Градина. Това е една от малкото запазени крайречни гори, които са от лунгозен тип, като заедно с гората в Виница образуват един комплекс. Благодарение на фазанарията в Градинската гора, тя е успяла да се запази в този вид и да предоставя такива ценни местообитания. За жалост, не всички влажни зони успяват да се запазят в толкова близък до автентичния си вид. Тази тенденция важи с особена сила за местообитанията, чието естествено природно предназначение е било унищожено още преди обявяването им за защитени местности, като например бившият меандър на река Марица край село Злато поле, днес далечен спомен за естествения път на равнинната река и за огромното биоразнообразие, което са приютявали водите и бреговете му. Това място е много интересно, тъй като представлява една от малкото запазени мъртвици по поречията на река Марица. В миналото това място е представлявало един голям меандър, един завой на реката, който обаче в последствие е бил отделен от нея, тъй като концепцията за управление на реките е включвало изправянето на техните корита, изграждането на диги, при което всички реки са били превърнати в съоръжения, подобни на канали. По този начин ние всъщност сме изгубили едни от най-ценните функции на реките, а именно да бъдат оазис на биоразнообразието и да защитават населените места и обработваемите земи от наводнения. Злато поле е защитена територия, обявена по предложение на експертът биолог Борислав Борисов и Зелени Балкани. След обявяването й е разработен план за управление на мястото, като община Димитровград, към чието предели принадлежи бившият меандър, също полага усилия за неговото съхраняване и опазването на биоразнообразието в него. Въпреки че се намираме в защитена територия, както може да видите зад гърба ми, тук е представена масовата растителност, която в днешно време се среща по поречията на реките. Естествените заливни гори са унищожени и на тяхно място царства инвазивния вид аморфа, както и насажденията от хибридна топола. За съжаление, с унищожаването на естествената растителност, веднага на тези места се настаняват инвазивните видове, които много трудно в последствие могат да бъдат унищожени, и това изисква огромна инвестиция на време и усилия. От друга страна е много важно да имаме естествените крайречни гори, защото те са били местата, където са гнездяли различни видове птици, където са се размножавали чаплите и са били един важен фактор за възстановяване на биоразнообразието на реките. Крайречните гори далеч не се състоят само от растителността непосредствено до водата. Една изключително интересна и ценна част от лунгозните гори са техните периферни части, които могат да се простират на отстояние дори няколко километра от основния водоизточник. Именно за тези периферни части на лунгозните гори са характерни кориите от летен дъб, които някога са покривали огромни площи от територията на страната ни, а днес са запазени на съвсем малко места, като спомен за величествените останки на едно изчезнало минало. В близост до Туловска кория, допреди може би 15 на години, тя беше военен обект, което до голяма степен позволи на гората да се консервира. И си спомням първото си посещение в Корията, тогава дойдох с влак и попаднах непосредствено от ЖП гарата в Тулово в една гора, която много ми заприлича на джунгла, на едни такива стари дървета, загиващи, красиво. Това беше може би един от миговете в моята и кариера, и живот като природолюбител, който съм запомнил. Едни огромни гигантски дървета, по 2-3 метра широки стъбла, с причудливи форми на короните. Скоро след затварянето на бившето военно поделение, в заградената до тогава Кория започват безогледни браконьерски сечи. Буквално всеки един ден, когато съм там, се чува брадва, каруца и
еволюира процеса. Ако преди години се чуваше брадва, сега вече се чуват резачки. Освен унищожаването на безценни вековни дървета, в корията започват да настъпват и други изменения, за които бракониерската сеч е проправила път. Прореждането на гората създава оголени и светли петна. А тази промяна в светлинния режим, съчетана с намалените нива на влажност поради окованата в диги река, която вече не може да прави разливища, води до това, че наместо сенколюбивия и водоиздържлив подръст от дъб, в корията се развиват младинаци на други конкурентни дървесни видове. И за много кратко време, само за 10-15 години, сме свидетели как, разбира се, освен изсичането на много стари дървета, които сами по себе си са няколко стотин годишни, се наблюдава и подмяна на видовия състав на подръста, което автоматически ще обезмисля един ден съществуването на гората като защитена местност. Не по-добра е ситуацията в намиращата се недалеч от Тулово Юлиевска кория, в покрайнините на село Юлиево, община Мъглиж. Тази защитена територия е обявена преди близо 10 години по предложение на Зелени Балкани с експертната подкрепа на Цветан Златанов от Института по гората. По това време това място нямаше никакъв легален статут на защита, тъй като дърветата, които виждате зад мен, тези вековни, гигантски дървета, не бяха маркирани с характерния символ и не бяха картирани като вековни дървета предмет на опазване. Това място, за съжаление, остана извън обхвата на екологичната мрежа Натура 2000 и не беше част от мрежата от защитени територии. От тогава 10 години, за съжаление, можем да кажем, че това е една от защитените територии в България, която е такава само на хартия. Дори зад гърба ми може да чуете в далечината шума на резачки, които унищожават и в момента едни от последните дървета от тези уникални, съществували някога заливни гори, които буквално огромни територии от низинната част на България са били покрити от тях. На практика ние виждаме остатъци от гора, а не гора в истинския смисъл на думата, както я разбират хората. Но това не я прави по-малко ценна. В случая виждате, че са останали единични дървета, които са на възраст 300-350, някои над 400 години. На практика това местообитание е било толкова масово в миналото, на такива равнинни дъбови гори, че никой не си е давал сметка, че един ден на практика ще е застрашено от изчезване. И ако можем да кажем, че някое местообитание в България е умиращо местообитание, то е именно това. Тези гори от обикновен дъб в равнините, по много причини се е стигнало до тук. Стари хора от селото, тъй като аз вече може би 20 години проучвам тези гори, с обич към тях, трябва да подчертая. И са ми разказвали стари хора, че техните родители и баби и дядовци са им разказвали, че тук е имало практически дърводобив. Сечи в гората вероятно са се случвали и преди 300 години, но тогава те са били в много по-малък мащаб и гората е можела да се възстанови и да продължи да се развива, за разлика от невъзможните за оцеляването й условия днес. Тежен е факта, че голяма част от националната екологична мрежа на България представлява именно такива обекти, които нямат реална защита от отговорните държавни институции. За тяхното опазване не е ангажирана местната общност и те изчезват буквално пред очите ни тук и сега. Може би само в моето съзнателно битуване на това място 1/3 от дърветата загинаха. И това са дървета гиганти, които не се заместват от други. На практика това място, което в миналото е било наводняемо и възрастни хора са ми разказвали какво богатство е било тук. Всичко с вода и пълно с птици. След това водата се изтегля и богата паша до късно лято. На практика сега са само спомени и тъй като човек не бива да живее в миналото, нито в бъдещето, се замислям аз, като идвам тук всеки ден, какво можем да направим. Какво всеки от нас може да направи. Честно казано, не мисля, че тук са необходими огромни ресурси, проекти и така нататък. Ако всеки един, армията от администрация, чиновници, изследователи, които гравитираме около тази гора и подобни,
всеки си осинови едно дърво, една биогрупа, тя може да се огради с пастир, електронен пастир и само да се идва и да се пречупва конкурентната растителност. Не е нужно висока технология и можем със собствени сили, без пари, с грижа и с отношение да създадем възобновителни центрове, които да послужат и оттам да тръгне възстановяването на цялата гора, защото така или иначе исторически тези гори не са били едновъзрастни. Спасяването на тези гори означава и спасяване на биологичното разнообразие, което те съхраняват. Ако човек дойде тук вечер, може да чуе различни нощни грабливи птици. Имало е периоди, когато сме идвали, цели ята са щъркели, по време на прелет са окичвали дърветата. И на фона на нарастващото укрупняване на земеделските земи и обработка, наличието на такива места, които са резервоар на биологичното разнообразие в равнините, е изключително важно. Това е едно място достъпно, където могат да се провеждат и обучения на млади хора, да опознаят историята и да знаят каква е била България и когато чуват за Великата българска гора, да знаят, че Великата българска гора е била велика навсякъде, но исторически е тук такава. Инвестирането в екологичното образование на подрастващите поколения вероятно е единственият начин, който в дългосрочен аспект би довел до устойчиви, позитивни промени в нарушения баланс на взаимоотношенията ни с природата. Инвестиция в възпитанието на поколения, които ще могат да осъзнаят, че поведението ни на агресори унищожава не само природата, но и самите нас, защото всички сме свързани в огромен жив организъм. Ето защо образователните дейности са изключително важна част от програмата на все повече природозащитни организации, включително и Зелени Балкани. През последните години, благодарение на образователните ни дейности, организираме и така наречените открити уроци, насочени към доброволци или пък ученици и студенти, които за първи път се срещат с наблюдаване на живо с бинокли или зрителни тръби на защитени видове птици. За тях е едно истинско удоволствие, а пък за нас също така е инвестиция в бъдещото поколение за опазване на нашите ценни ресурси във водните обекти и, разбира се, защитените видове птици. И ако образователните кампании са инвестицията в правилното отношение към природата утре, то мониторингът на биоразнообразието е базова дейност, чрез която се установява нуждата от спасителни или възстановителни за природата дейности днес. Една от основните дейности на Зелени Балкани е мониторинг на биоразнообразието или така нареченото наблюдаване на защитените видове. По този начин може чрез различни методики да установим дали популацията на видовете се увеличава или намалява и каква е причината за тях. В момента се включваме в среднозимното преброяване на водолюбивите птици. Това е един мониторинг или по-точно записване на всички водолюбиви птици във водни басейни и не се прави само по Марица и в България, в цяла Европа. Ежегодно в средата на януари месец екипи на Зелени Балкани и други природозащитни организации, колеги от музеите се включват по долините на реките, както и в изкуствени влажни зони и язовири, блата, различни езера. По този начин събираме информация за водолюбивите птици. Екипът на Зелени Балкани събира ежегодна актуална информация и за състоянието на всички орнитологично важни точки в горно-тракийската низина. Една от най-богатите сред тях е защитена зона Рибарници, село Труд. Рибарниците на село Труд са наистина уникална зона с повече от 258 вида птици. През периода 1981 до 1996 година на територията на тези рибарници са направени уникални научни наблюдения, дипломни работи за поведението на големия горец, за големия воден бик, за малкия воден бик, за зеленогите водни кошки, за чапловите колонии. Така че това е уникална територия, дано да я опазим. Следващ по значение хабитат в комплекса влажни зони по поречието на Марица са оризищата в Пловдивското поле. Ние обикновено асоциираме ориза с Китай, с Далечния изток, с температури, с
субтропичен и екваториален климат. Обаче в България от дълги години има традиция, повече от 60-70 години за производство на много висококачествен ориз. И на този ориз една принадена стойност има, която не е известна въобще в нашето общество, голямото значение за привличане на повече от 160 вида водни, водолюбиви и всякакви птици, свързани с влажните зони. Блатна сова, черни щъркели, редки дъжосвирцови птици, кукилобегачето са клюни от време на време гнездат. С какво оцелявате въпрос? Както виждате, тези оризища, в тях има една педа вода. След прибирането на ориза, което става механично, на дъното всичко това през зимата изсъхва. Всички жаби и рибки се мумифицират и остават на дъното. И това е храната не само на зимуващи щъркели. На големия воден бик, който това е един от редовните му, един от малкото райони, в който той редовно зимува. На блатната сова и на дълъг списък много редки видове. Не винаги обаче мониторингът на биоразнообразието предоставя оптимистични данни и позитивни тенденции. В голяма част от случаите наблюденията на природозащитниците установяват не поводи за радост, а проблеми. Пример за това е прогонването на няколко от големите чаплови колонии по поречието на Марица през последните десетилетия. Този мост е част от историята на тъжната съдба на чаплите. Ето тук се намираме само на 300 метра до най-голямата бивша чаплова колония. Преди 30 години тук на тези острови на река Марица имаше 600 двойки смесена чаплова колония, нощна чапла, малка бяла и гривеста чапла. По този мост населението на село Чалъкови от махалата преминаваше, слизаше долу, минаваше плечините на реката и събираше великденски яйца за храна. Нещо, което 21 век, слава Богу, го няма. Но това не е основната причина за изчезването на чаплите. Но една от основните причини е, че колониите заеха арендованите от частни лица микроезовири. А чаплите се хранят с риба. Нещо, което хищно се харесва на арендаторите. И те започваха системно или да ги избиват през периода 1994-2005, или да ги прогонват. И в крайна сметка това доведе до рязък спад в числеността на чапловите колонии. А чапловите колонии са най-добрият индикатор за стабилността на влажните зони в поречието на Тракия. Виждате ли пясъчната коса в центъра на реката? На около 50 метра започва края на големия остров, на който беше колонията през периода 1995-2001 година. Колонията беше много красива, много богата на видове и беше така обект на посещение на много различни природолюбители, фотографии, дори са идвали хора чак от Нова Зеландия. За съжаление, птиците бяха прогонени и това е петата поредно напускане в бивша защитена територия. След като стават свидетели на изчезването на голяма част от чапловите колонии по Марица, от Зелени Балкани решават да предприемат собствени действия за осигуряването на нови убежища за защитените видове. И успяват. В резултат на действията им един малък водоем се превръща в дом на най-голямата в момента чаплова колония у нас. Става дума за язовир Комуш. На това малко, както го наричаме ние, селско язовирче, от 12 години са засели най-голямата чаплова колония въобще не само в България. Дори по река Дунав няма толкова огромни смесени чаплови колонии на 3 вида чапли: нощна чапла, малка бяла и гривеста чапла. Наред с това в различни години са гнездяли и корморани, сиви чапли. Много интересен малък обект, който концентрира много високо биологично разнообразие. Екипът на Зелени Балкани извършва наблюдения на водоема още от 2003 година, като в продължение на много години доброволци на организацията охраняват колонията защитени птици, за да ги запазят от прогонване. Чаплите са нежелани при рибовъдството, тъй като всички знаят, че чаплите се хранят с живи рибки, малки рибки, и това е противоречие на интересите на рибопроизводителите. Въпреки че закона напълно забранява отстрела и така нататък, на тези изолирани места, малки селски язовири, няма кой да следи за спазването на закона. Дълги години проблема беше нерешен.
Докато решихме, Зелени Балкани, през 2005-2006 година решихме, че трябва да променим ние нещата. Няколко години по-късно, през 2010, организацията се явява на търг и печели стопанисването на язовир Конуш. Защото ако не бяхме взели язовира под аренда, нямаше да има тая колония. Това са уникални, много редки птици. Повечето от тези видове чапли са европейски застрашени видове. Като гривиста чапла, ръждивата чапла, а също така и нощната и малката бяла чапла. Това спаси колонията. Успяхме да спасим колонията, тя стана най-голяма. От 120 двойки стана 800 двойки, най-голяма в България и по-голяма от големите колонии по Дунавските острови. И сега остава да решим и по-сложната задача, така да оптимизираме охраната, консервацията и производството, че да можем наистина да постигнем едно устойчиво развитие, да можем да отглеждаме риба, да съхраним дългосрочно чаплите. Това е нашата цел. Част от работата по опазване на чапловата колония на язовир Конуш е изграждането на голям изкуствен остров в средата на язовира. Дългосрочната цел е разрасналата се колония чапли да се премести там от уязвимите места, на които гнезди сега. Сегашното местоположение на колонията е много уязвимо. Това е на едни тополи, един ред тополи на края на язовира, които са близо до селски път. Освен това, от повече от 10 години е колонията там. От самите екскременти на чаплите тополите почват да съхнат и оттам намалява ефективната площ за правене на гнезда. За преместване на колонията на новоизградения изкуствен остров, природозащитниците ще използват оригинална методика, пробвана вече в рамките на дългогодишната им програма за опазване на чаплови колонии, а именно 3D модели на чапли в размножителни пози, чрез които да въздействат върху поведението на птиците и да ги накарат да се преместят на новото място. Това е бъдещата колония на чапли. Идеята е тук да прехвърлим колонията, когато тополите изсъхнат и чаплите няма къде да гнездат. В случая екскрементите, които ще падат във водата на язовира, ще се разтварят, няма да падат на почвата и да я вкисляват и дърветата няма да съхнат. Надяваме се този експеримент да успее. След 2-3 години, когато дърветата в построения от нас изкуствен остров станат по-големи, ще може с помощта на тези макети да преместим колонията и да осигурим едно така много устойчиво бъдеще за следващите 20-30 години. Както със сигурност се уверихте и сами, природозащитните действия могат да имат различни проявления, но това, което ги обединява, е, че задължително трябва да бъдат вършени с отношение, човещина и стремеж да изградим едно хармонично съжителство с природата. Нашите усилия ще продължават и за в бъдеще, защото всъщност България е една от най-богатите страни на водни ресурси в целия свят и докато все още може да пием чешмяна вода, трябва да може да осъзнаем колко неща трябва да свършим за бъдещето опазване на водните ресурси. Ето защо насърчаваме всеки един гражданин при всяко едно действие в природата да се замисли и ако може да помогне с нещо, то тогава да го направи. И дано повече хора се слушат в този призив. Защото една от най-големите грешки, които можем да допуснем, е да изпаднем в заблудата, че единственият и най-висок венец на природата е човекът, докато всъщност ние сме една съвсем мъничка част от безкрайните й богатства.